Всички готови ли сте? Да. Добре, 3, 2, 1. Дария, честита новата лаборатория за соларни фотоволтаици. Лабораторията, която откриваме, ще бъде ползвана за целите на учебния процес на всички ученици от специалност топлотехника. Такава специалност е разкрита преди години, но за първи път ще се учи технологията възобновяеми енергийни източници и на теория и на практика. Това, което ние подсигуряваме на учениците в лабораторията, е да произвеждат топлинна енергия под формата на топла вода и битово сградно топлоснабдяване по три различни начина, но всички те са свързани с Слънцето. Това, което ще научат в първите си часове, е как се свързва тази лаборатория. Всеки отделен нейн елемент те ще видят наживо и ще могат да задават своите въпроси на фирмата изпълнител. Една наша по-голяма цел на Greenpeace България е да задълбочим работата си с образователни институции, включително с Министерството на образованието, за да видим как може да се осъществи енергийния преход не само в енергийната система, ами и в образователната, защото всъщност когато се говори за зелена сделка, когато се говори за преход от изкопаеми горива към възобновяема енергия, се говори много на теория, но на практика някой трябва да свърши тази работа и всъщност най-подходящо е да започнат да се подготвят кадри още в гимназиален етап и интересът се очаква да бъде голям, защото проектите са много в рамките на нашата страна, много от компаниите, които са разкрити тук в България за инсталиране на такива системи, работят и в чужбина. Има нужда от работна ръка, но няма достатъчно подготвени кадри, така че това е шанс и за бизнеса да открие професионално добре подготвени младежи, които да се влеят в пазара на труда веднага. Това е технология, която е изработена в България и е патентована. Тя включва възможността само от типичните соларни панели, които се ползват за електричество, да се произвежда и топла вода. Ако бъде свързана и към батерии, нейният плюс е, че когато нагрее достатъчно водата по зададената с бутоните и в менюто температура, започва да захранва батериите, които след това могат да се разреждат в мрежата. В нашата соларна лаборатория нямаме батерии, защото тя е предвидена изцяло за производството на топлинна енергия, т.е. топла вода и отопление за помещението с помощта на този конвектор. Той изглежда обичайно. Всъщност електрическите конвектори, много хора разчитат на тях, изглеждат по същия начин. Идеята е тази технология да не е извънземна, да бъде достатъчно удобна и лесна за изпълнение. Просто особеното и хубавото в случая е, че този конвектор ще се захранва изцяло от възобновяеми източници, в нашия случай от Слънцето. Отвън са инсталирани вече панелите, които произвеждат електричество и ще подгряват по този начин топлата вода. Това е плосък термоколектор, който е само за топла вода, той не произвежда електричество. Това е един съд, в който топлината, която се произведе през деня, ще може да се отдава през нощта, защото много често критиката е какво правим, когато слънцето спре, когато не грее. Точно това правим. Акумулирали сме през деня достатъчно енергия, достатъчно топлина, която през нощта се отдава по формата на топла вода или пък на топъл въздух вътре в рамките на помещението.